Значи можеш един грешник, наистина, да се опитваш да го направиш и да правиш против него нещо, защото и той е грешен. Но един абсолютно праведен човек, ако се опиташ да го ликвидираш, да го унищожиш, независимо по какъв начин, има да теглиш такива големи страдания, каквито наистина е бедно въображението на човек. Така. Ще изпе една песен на Ватански, на учителя. Той казва за Ватанския, че това е един прастар език. Не казва точно какъв е този език. Но това най-вероятно е езика на първите българи, който става основата за всички останали езици всъщност. И това е свещен език, спуснат от небето. Факт е, че расите преди арийската не са имали език. Лемурийците не са имали език, те са общували по друг начин. И чак при бялата раса, всъщност, езика, такъв какъвто е днес, нали, започва да се развива. Но този език не идва от хората. Това е наистина небесен език, който се спуска.